на какво ниво си и къде си и с кой се сравняваш, нали? Никога не съм се чувствала сигурна да говоря с момчета. Искам да съм първата 20-годишна бизнесвомънка. И нещата, които ще научат, всъщност са толкова ценни, че ти ако не го пробваш, никога не мога да ги научиш. Значи, повярвайте ми, никой не може да ви бутне в това, което наистина обичате и наистина ви интересува. Здравейте! Добре дошли в Fitting Room Talks! Отново сме в красивият бутик на Йонси в Парадайс. Няма по-хубаво място да си водим подкаста. Тук вече се чувствам като вкъщи. Нали? Да. Де да изглеждаше така вкъщи. Просто. Да, облечени сме, както виждате, по уникален начин с красотите, които можете да намерите тук. И сме обути с най-добрите. Не, просто няма да коментирам. Това е най-красивата обувка. Тук си говорим за нещата, които вълнуват момичетата, момичетата, може би момчетата, нещата, които си мислим, които чувстваме вътрешно, които споделяме с приятели. Надяваме се да ни чувствате вече близки и да сте готови вие да споделяте с нас, както ние споделяме с вас. Каква ще бъде днешната ни тема? Днешната тема ще си говорим за нещо, което съм сигурна, че всеки от нас е изпитвал, поне веднъж в живота си, а точно синдрома на не съм достатъчен, нещо, не съм сигурен в нещо, което правя. И точно така искаме да си говорим за моменти в живота, в които не сме усещали цялата сигурност и как сме се справили в тези моменти. Ще си говорим за това, от какво може би се пораждат тези съмнения, какво ги предизвиква. Ще ви разкажем някои наши истории, кога сме го усещали, кога за пръв път сме го усетили и ще се опитаме да ви дадем някакви съвети, като ви кажем как сме се справили ние с това. Ще се опитаме да дадем някои съвети, които могат да бъдат полезни на вас. Ще бъдем още по-благодарни, ако вие дадете вашите съвети за справяне с това отдолу в коментарите. Идеята на този подкаст е не просто да си ви разказваме ние неща, ако можем да създадем едно общество и едно място, където хората да споделят, да си помагат, да се съветват и да бъдем наистина в Fitting Room Talk, да си говорим, сякаш сме в пробната и споделяме с най-близки приятели, така че надяваме се да ви бъде интересен и да се припознаете и да участвате в днешният ни подкаст. Винаги е хубаво да се започне с откъде идва това и как се пораждат съмненията. Аз лично не си представям, че се раждаме невярвайки в себе си или съмнявайки се в своите възможности. Дори мисля, че напротив, понякога ти мислиш като дете, че всичко можеш да направиш. Може да скочиш някъде, може да летиш, всичко можеш да направиш. Което сега е много хубаво, едно дете да ги има тези неща, но в един момент започва един така вътрешен глас да ти казва, може би не можеш да летиш, нали? Да. Може би не, за летенето, хубаво да не спробваме. Но някакви такива неща, сега говоря и за в детството, но лека по лека, колкото по-осъзнати ставаме, колкото повече, виждаме, че в някои неща сме добри, в някои неща може би не чак толкова. Почваме да се чудим дали бихме изцяло успяли в съответното нещо, което ще пробваме. Дали обаче не е просто... в смисъл, аз те разбирам, че почваме ние вътрешно да се чудим, но дали то не идва външно по някакъв начин налаган от обществото. След малко ще си го говорим и за това. Нека първо да се пробваме чрез нашия опит да видим какво... Ти сещаш ли се за някакви първи моменти в живота ти, в които си се съмнявала, не си се чувствала сигурна в себе си, възможностите си? Може би училище. Може би училището е първото място, където се сблъскваме с това. Училище. Аз никога не съм била и спортен и винаги със спорта не съм била сигурна. Математика, физика, химия, биология. Всичките тези по принцип с изкуство да се занимавам и всякакви неща, които не са ми идвали отвътре, сега не съм се чувствала комфортно и в собствени води и със сигурност е имало много съмнения. Помня, че и винаги, ние имаме 5 години разлика. Да. И винаги или малко жертва на сравняването с голямата сестра. Защото аз винаги бях преди нея. После аз бях в същото училище, после беше в гимназията, после бях в същата гимназия. И леко и сравняването също допринася много за сравнението на човека, защото вкъщи никога не са ни сравнявали, но все пак в една среда си доста дълго време прекарваш в училище и има едно, сестра ти не беше така, ти що пък това не го знаеш? Сестра ти много се справяше тук, ти що това не го правиш? Ти такъв, защо не мога аз да го направя това? Защото тя, израснали сме с едни родители на едно и също място, защото тя може, аз това не го мога. Може би аз нещо не правя както трябва, защото тя да го може толкова лесно, а пък на мен да не ми се получава, Сигурно нещо изпускам, но пък в такива случаи аз съм имала винаги контакта с мама и тате, които пък никога не са ни сравнявали. И винаги съм им разказвала, че в училище ме сравняват. Те казват, не, вие не сте един и същ човек.
не, моля те, не слушай тези неща, нали, не се ти сравнявай с сестра ти, защото не сте един същ човек. И също много помага това, че, нали, човек да види ти на какво ниво си и къде си и с кой се сравняваш, нали. Аз не мога да сравнявам с някой, който е 5 години по-голям от мен. Ами, със сигурност в училище много, може би наистина започвам именно от училище, детска градина това нещо, защото ако се замислите дори самия ни начин, по който ни отглеждат в училище, оценяването и така нататък, идва, не се стимулира всеки да открие какво е той най-добър, защото сега ще споделя моите съмнения кога и откъде идват най-често, нали, не те стимулират ти просто да осъзнаеш кое ти си най-добър и това да показваш пред хората и да не се съмняваш, че не си добър по нещо, което ти просто не ти идва отвътре, а по-скоро всички трябва да сме най-добри, отличници, нали, имат този натиск от училището, от обществото, от учителите, че ти просто винаги трябва да си най-добрия, винаги трябва да си the best. Малко се получава и тази конкуренция между Да, има децата отличниците, също. има онези, които не са толкова добри. Ама въпросът е в какво. Което пак допринася много, особено за някакви несигурности, защото ти няма как да знаеш неща, които ти там си за да учиш. И винаги това много съм се бъркала, като кажеш, например, трябва да ви идва отвътре. Не, аз съм в училище за да уча. Няма как да знам нещо, като някой друг, например, който идват неща, на които им идва естествено на хората. Абсолютно. Аз, примерно, моменти в смисъл, аз се съмнявам. Има го това нещо, че едно е човек да се съмнява и това да го спира, друго е просто да му се прокрадват такива мисли, но той да се бори с тях и да не позволява те да го обхванат. Но, примерно, с моите години, когато аз съм ходила в училище, не толкова, защото истината е, че особено в гимназията бях доста добра ученичка, но в един момент, когато отидох в университета, виждаш, нали, вече не си в твоята си среда от съученици, изведнъж си в университета и там има някои хора, които са много добри в някои неща. В университета, който е в университет, знае, там не сме всички на една и съща възраст, има хора, които са по-големи, особено отиш и магистратура. Но, примерно, това, което беше уникално на начина, по който са ме учили в Италия, когато учих, беше именно, че там не трябваше да си най-добър във всичко. Точно обратното. Правихме си групи от различни хора, понякога те ни събираха, понякога ни оставяха сами да си направим групата, с която ще предадем проекта. И там всеки имаше роля и тази роля беше неговата най-голяма сила. Тоест, има човек, който е уникален нали, аз съм дизайнер, примерно, страхотни идеи дава и така нататък. Той е човек, който дава идеи. Има човек, който е по-добър в изпълнението на компютъра, нещата. Има човек като мен, който обича да говори пред камера и пред хора, както се вижда в момента. Аз бях винаги в презентирането на проектите. Дай ми да дам идеята, да я предам, да говоря пред колкото се налага хора, нямам никакъв проблем. Аз пък винаги не съм обичала да представям проект. Ето, това е разлика. Освен ако не е нещо с грим. Защото аз толкова си обичам да си говоря за моето си нещо, това, ако си намерите какво обичате. Значи, повярвайте ми, никой не може да ви бутне в това, което наистина обичате и наистина ви интересува, защото това е толкова нещо, което така ви влече. Вашето нещо. И вашето нещо. И аз съм сигурна, че ако някой ме изкара на сцена пред милиони хора и ми каже, говори просто за грим, никакъв проблем. Да, аз не знам, що ми е силата. Аз бях същата, супер много обичах да говоря и всъщност сега дори, когато вече работя и в работата ми виждам, че има гениални хора в това, което аз правя. И в тези моменти почвам да се съмнявам и да се чудя, добре, нали, аз какво правих толкова години, го учих и не съм на това ниво. И започва човек да си мисли някакви такива неща, но в този момент винаги си припомням, ти може да не си най-добрата в еди коя си част от работата ти обаче си толкова силна в друго нещо. И човек, когато го научи, това много му помага, но примерно ето аз... Добре, ти нали правеше толкова тестове, изпити имаше за да отидеш в Италия да учиш. Аз ако направя толкова много изпити, значи колкото изпити направи, аз ако направя толкова много, ще ви разказа за друга история, аз така с неща, които съм пробвала и не са се получили. Но в смисъл на мен няма да ми е много приятно толкова пъти да не ми се получи. Супер немотивиращо и наистина човек започва да съмнява в себе си. Аз когато кандидатствах, както казах, гимназията бях доста добра ученичка, там нещата ми бяха много лесни. Изведнъж реших, че ще уча в чужбина, в Италия по-точно. Кандидатствах за най-трудния за влизане университет. След училище буквално ме размазаха, защото примерно от 100 точки аз направих 24. В смисъл, забивате в земята и цялото ми самочувствие на уникалната ученичка и суперумната отиде на никъде. Определено, тъй като аз се явих 4 пъти на изпита и 4-те пъти не взех изпита. Не ме е срам да го кажа, защото е факт. Аз
честно, аз ще се, може би, Ами, супер много да се таковам и да не се пробвам 4 пъти чак. Ами, примерно, ето сега се замислям, аз имах тогава уникална учителка. Учителката ми по италиански, която ме подготвяше за изпитите, много обичаме проф, тя някак си не ме караше да се чувствам зле, когато не успеем, а точно тя ми казваше, знаем колко е трудно. Аз уча с теб, защото учихме заедно за този изпит. Тя каже, аз уча с теб и виждам колко изключително трудно е, така че не се притеснявай. Не е в тебе проблема. Да, защото понякога наистина не е до човека. Ти можеш толкова мега много да си учил, но просто наистина има много, много трудни неща, които не стават лесно. При мен така, като почна нещо чисто ново и не ми се получи от първия път, например, исках да правя за едни снимки на Изи цветни кичури на главата. Обаче да стърчат. И си купих някакви, например, 1 евро от Милано. И не ми се получиха, не стърчаха, падаха. И аз изпаднах в абсолютната депресия. Няколко дена бях така, боже, аз не ставам за нищо, не мога да направя тъпи 1-еврови кичури да седат прави. И после осъзнах, това не е първо лесно нещо. Второ, аз нямам никаква представа, нито съм го учила, нито знам, нито съм питала някой как се прави това нещо. Може би трябва малко по-лека да съм към себе. Смисъл, как се казва да cut some slack на английски. Точно е малко дай си така. Да, как ще се каже на български? Не знам, cut some slack е на... Да не се натоварваш с прекалени очаквания от самата себе си. Еднako ще говорим, че всъщност в един момент самите ние сме си най-големия критик и проблем. Да. Но примерно исках да вържа с преди малко още един момент, в който по някакъв начин се проявявала моята несигурност. Аз съм, както виждате, обичам да говоря пред хора, винаги съм била по този начин, или поне от гимназията насам, сега като дете не помня. Но въпросът е, че аз съм от хората, които въпреки, че изглеждат със самочувствие, и аз съм със самочувствие, никога не съм се чувствала сигурна да говоря с момчета. Да заговарям момчетата, да им казвам, че ги харесвам. Никога в живота си, хора, вярвайте ми, на 26 години не съм казвала на момче аз първа, че го харесвам, или да покажа аз първа интерес към момче, докато Ели, която беше... В смисъл, тя дори беше в един момент в училище, не беше най-популярната, точно обратното, им беше си малко аутсайдер в един момент в училище, защото беше различната, беше по-артистична и така нататък. Пак не й пукаше. Харесва си някой и казваше му, и аз винаги толкова съм и се възхищавала и съм казвала, добре, толкова ли съм несигурна в себе си, че ще бъда отказана? Верно? Да. Никога не съм писала Валентинка. Така че... Ето един момент, в който се е проявявала моята несигурност и дори не мога да го опиша. Аз просто винаги съм била такава, да бе, как ще кажа, нали, нека да си казвам, той не те харесва. Как ще му кажа, че го харесвам ти добре и си може да бъда в един момент, нали, има го момента на, когато сте несигурни, ще бъдеш унижен, ще получиш, нали, ще бъдеш отхвърлен и унижен. Отхвърлянето. Да, което също е момент на съмнението. Аз с момчета и с такива връзки не съм имала чак толкова проблем, защото много съм перде за тези неща. В смисъл, казвам ти, харесвам те, аз не те харесвам. Да, как го правиш? Аз ако някой ми каже така, супер много ще ми стане. Ако харесвам някой много сериозно, няма да му го израсте и така. Но ако просто харесвам някой, в смисъл, аз съм ходила буквално на някакви приятели на някакъв купон и му казвам, знаеш, че изглеждаш много добре. В смисъл, за момче си много красив. Едно е да направиш комплимент. Да, но сега не съм напоследък казвала на никой, харесвам те такъв нищото. Не, че имам проблем, пак би го направила, но сега ако е нещо доста по-дълбоко, нали така, сега трябва да познаваш човека и ако знаеш, че може да му изръстиш, нали, харесвам те, но това е тотално друга тема, която искам някой път да върнем. Да. Но аз имам проблема с отхвърлянето, по-скоро не в такива връзки, а когато учих в Австрия, да, това е една история, която е много... Да, не че не се получи, то се получиха някои неща, но видях, че не е това, което аз очаквах. Тоест, по някакъв начин пак си отхвърлен. Твоята представа е отхвърлена. След това си казах, нали, окей, сега 2 години пробвах, пращах, аз бях малко като тебе с изпитите. Аз пробвах, пращах CV-та нон-стоп навсякъде, сега бях на 17-16, но нали много исках да уча в Австрия. После отида в Италия. После отидох в Италия при Изи. Исках да уча в един курс там, Грим. Айде, чакаме, учих италиански език. Чакаме, дали ще почне изобщо този курс. И изведнъж не почва курса. Айде пак то не ти го казва точно в лицето, нали? Ами, не те искаме. Да, но е като провал, отделно, че всяко едно от тези неща реално изисква средства, време, отдаденост. Тоест ти в един момент се посвещаваш и цялото ти семейство се посвещава на тази твоя мисия. Изведнъж тя не се случва и ти, аз си спомням ти колко се чувстваш именно като
сякаш ти си се справила, Абсолютно. сякаш си загубила времето и парите на семейството и така нататък. И има определено едно, че на следващия път малко по ти е трудно да... Страх те е да започнеш отново нещо защото аз ново. много рискувам. В смисъл, аз абсолютно, аз за това казвам, аз съм на 20, мога каквото искам да правя. Защото сега ми е момента да правя каквото си искам. И затова съм свикнал много... Днеска не ми харесва това, окей, чао, утре правя друго. Това получава се, не ми харесва, известно време. В смисъл, давам си тези години за точно това да пробвам, да рискувам. Но като няколко пъти рискуваш и не се получи, на следващия път малко се замисляш и си кажеш, ами може би нещо може би не е окей, нещо аз не правя, може би не е това. Почваш едни леки съмнения. Да се съмняваш да, в себе но си. точно тези съмнения аз се опитвам да ги игнорирам, защото не ми помагат. И затова възможно най-бързо ги разкарвам от главата си. Да, това ще го и си говорим продължавам. малко с наши съвети. Мисля да преминем натам, за да обсъдим какви са външните фактори, които създават това вътрешно усещане. Както казахме вече, то започва от детска възраст, от училище, от ученическите. За жалост, не всяко семейство е толкова подкрепящо. Много често семейството ти създава това усещане на сравнение, на трябва да си винаги перфектен. Перфекционизмът е нещо, което е много хубаво, но то не трябва да ни пречи. Всъщност ние да се стремим към перфекционизъм, не, нали, ето както виждате, тук в Йонси не случайно пише Inspired by Perfection. Това е много хубаво нещо. Наистина трябва да се стремим да бъдем перфектни, но в същото време не трябва да позволяваме това всъщност да ни пречи. Да. Защото в един момент от желание да сме перфектни се появява страха, че няма да сме перфектни, който ни спира. Трябва това желание да бъдем перфектни да ни кара да намерим още и още начин да бъдем по-добри, да намерим начин да сме... дори ако искаш в дрехите, примерно, ние не сме перфектни в телата си. В цял живот сме имали по-скоро такъв лек проблем, който всъщност ни е давал несигурност през годините, може да се каже. Абсолютно. И обаче желанието винаги да успеем да се облечем правилно, да изглеждаме добре в обществото, нали, не сме се сравнявали с другите и да искаме да сме като другите по техния начин добре изглеждащи. По-скоро сме намерили нашия начин. Нали. Сигурно ще направим един епизод, в който ще си говорим за това колко е важно човек да познава себе си, тялото си, добрите си качества и не толкова добрите си, как може с дрехите да се справи, да ги прикрие, да ги подчертае. Ние се научихме на това като малки. Примерно ето това не ни... Въпреки че не бяхме с перфектните тела, да, разбира се, сравнявали сме се, искали сме да бъдем като момичета, които бяха спортистки и така нататък, но в същото време не ни спря. И мисля, че е много яко това, когато си, например, с сестра, най-обичам да намеря дреха, която да ни става и на двете. Да, така е. И да ни отива, дори като роклите. Тези рокли. Толкова как може толкова хубаво да ни стоят? Чакай, аз просто искам да покажа. Ето, тя, например, има по-голям. Как може? Да. Чакай, как може да стои като излята тая рокля, бе? И вижте, знаеш колко тънки ми прави бедрата. Да, нали? Да, защото някакси точно те прикриват тук, където не харесваш, аз точно над голямото си харесвам. И токчетата помагат за хубавите крака, деца. Какво ще да си кажем? О, да. Но... да съм токчета, защото са изправена. От тук искам да преминем, че в един момент вече не е толкова нашата социална среда. В един момент се появява в нашето поколение вече социалните мрежи. Интернет. Инфлуенсърките, които са перфектни, певиците и актрисите, които са перфектни, те имат перфектните тела, перфектните дрехи и животът им е перфектен. Перфектен. Казваме перфектен, защото това, което виждам в социалните мрежи, надявам се, че повечето от нас го знаем, то не е реалността. Представено е перфектно. Да, то е представено по най-добрия начин. Ние с Ели всъщност сме хора, които сме били в социалните мрежи през целия си живот. Ние снимали сме за YouTube, в Instagram сме доста активни и самите ние знаем как там показваме най-забавните части от живота си. Най-хубавите аутфити, в които сме облечени, на най-хубавите си визии. Аз затова качвам най-хубавия си грим. Работя си, живея си живота и някакъв не си показвам някога нали? обикновения скучен живот. Въпросът е, че хората, особено когато сме по-малки, в един момент започваме да се сравняваме, както казахме, външно, животите си, успехите. Виждаме, примерно, Ели е гримьор. Тя вижда някакви големи гримьори, големи имена в грима, които стават креатив директори на големи брандове, гримират звезди като Лейди Гага и така нататък. И тя се сравнява. Нали? Тя се сравнява, защо тя не е така. Много е важно в този момент да си дадем сметка.
първо, че нещата не са такива, каквито изглеждат, много често в социалните мрежи. И второ, че много е важно, когато се сравняваме и това ни влияе на нашата сигурност или по-скоро несигурност, да си даваме сметка откъде тръгваме, дали започваме от едно и също начало. Все пак няма как да се сравняваш с някой, който е много по-голям от тебе. Нали, тя е на 20, ако се сравнява с някой на 40, он на 40 как е бил на 20. Да. Много често, примерно, знаеш, сега се сещам нещо много интересно. Много съм слушала за това, че смятат, че е голям проблем, че Disney Channel едно време актьорите, ако си представим High School Musical, който е на моето време филм, актьорите там, които играеха тинейджъри, всъщност са били по това време на 23-26 години. Да. Примерно Ванеса Хъджинс е на 23 години, когато снима. Примерно, казвам, не помня. Хана Монтана, Майли Сайрус, когато го снима, е вече на 19 и играе някаква 14 годишна. В един момент, ние като деца Като на 14 искаш да се изглеждаш сравнявахме като с хора, които са доста по-големи. Децата, които ни гледат, вярвайте ми, след една определена възраст, цялото ви тяло се променя, цялото ви усещане за света се променя, колкото и да е банално. Наистина след 18-20 човек променя усещанията си за себе си и за света и в един момент нормално е те да бъдат различни и да изглеждат много по-добре. Те са доста по-големи, нали? Хвани някой на 14 или виж тях. Много обичам също в Инстаграм, когато видиш, ако щеш дори Ели се интересува от Кей-поп и Корея, когато видиш Blackpink, примерно. Да. Как са били преди години, като са били на 15 или там 12-15 годишни, супер смотани, обикновени момиченца. Да. И сега вече след всичките им операции, многото пари, които инвестират в себе си, това, че са Грим, по-големи. коса, дрехи, фитнес, добро ядене. И в един момент не може да се сравнява никоя друга азиатка с тях, защото нали, те когато са били деца, те преди да са били на това ниво да са вече звезди, са били нормални хора като всички нас, така че е много важно да... Да, аз това много си такова, като почнах да се интересувам от Корея и от кей-поп и от всичко, козметика, гримове, мале хора, толкова сравнявах кожата ми с тяхната кожа. Аз имам пъпки, мале, тя не ми е толкова гладка, тя си имам петна, и после си викам, буквално те са дори, в смисъл, толкова са различни от нас, не само, че нали, живеят на друго място, различна храна ядат, различна вода пият, различни някога, като цяло са живяли някога по тотално различен начин. И ти няма как да се сравняваш с нещо, някой или нещо, което няма нищо общо с теб. В смисъл, ако аз сравнявам с, да знам, някоя моя приятелка, с която сме израснали заедно, яли сме еднаква храна, пили сме еднаква вода и на нея някак си и е по-добра кожата, дори може да има повече лойка. Но няма как се сравняваш с някой, който... Да, важно е да внимаваш с кой сравняваш и както казваме, по-скоро да го използваш като вдъхновение тези хора, като някаква идея за това какво, нали, да виждаш нещо, което да ти, примерно, дрехите им, да ти дават една култура за това как хората се обличат, когато са по-големи, когато са по-успешни, да искаш да се стремиш към това, но в същото време това не трябва да ти пречи. Отделно също има едно така наречено нещо митът за успешния човек. Нали? Това, че едно виждаме и чуваме от успешните хора, но какви жертви изисква това, колко им коства, само те си знаят и си е нещо много специфично. Така че когато сме големи, вече го овладяваме това сравнение. Тогава като сме големи, вече се появява едно друго нещо, за което сега ще говорим. Но когато сме деца, е много важно да знаем, че хубаво е да се вдъхновяваме, хубаво е да се инспирираме от перфектното и от хубавото, но трябва да знаем, че това, че ние не сме на това ниво, понякога абсолютно не е до нас. И да намираме начин, кои са нашите силни страни и с какво ние можем да бъдем интересни и уникални в групата, от която се движим, в обществото и така нататък. Когато сме големи, се появява един момент, ние сели го, буквално в момента сме в този момент, който е, когато вече си голям, има момента пак на сравняване, защото аз съм на 26 и се сравнявам с някакви хора, които са някакви супер успешни жени на 26 и с такъв, как така тя колкото мена е толкова успешна. Отново си казвам понякога, може би не тръгваме от едно и също, може би тя има семейен бизнес, заради който е по-успешна, може би има друго образование, тотално в друга среда е по-успешна. Нали, не може всички да сме с едно и също, да сме се справили по един и същи начин с живота, но има един момент, в който искаш и ти да започнеш нещо, обаче идва страхът, че ще се провалиш. Ние много искаме, дори подкаста, който сме сега, го правим благодарение на Йонси. Знаете ли колко пъти сме си мислили, че искаме да направим подкаст, в който да говорим и да споделяме и винаги се ни е било страх. Но дали хората няма да се смеят, какво ще кажем? Дали пък няма някой да ни критикува? Кои са тия двете, които си мислят, че знаят толкова, че да говорят? И сме благодарни на Йонси, че ни позволи, подкрепи, даде
визията и красивото ни студио, което снимаме, именно магазина тук в Парадайс. Просто защото това ни тласна най-после да го направим и даже си говорихме, да, със сигурност ще има критика или някой няма да се припознае в нещата, които ние казваме, но понякога пък да помогнеш на няколко души, да си създадем отдолу, да си коментираме с 3-4 от вас. Ние вече смятаме, че е победа и лека по лека вярвам, че ще станем повече и повече. Мисля, че аз съм така с грима за някои неща. Че когато човек възприеме нещо като мисия, да. Мисията е за определени хора. В смисъл, не всеки ще чуе и ще види, и ще се припознае и ще иска да послуша и да разбере за твоята мисия какво имаш да кажеш. Затова аз с грима съм така. Защото опитвам се и имам желанието, дори и мен също ме е страх да почна нещо, което искам да правя. Да, или в момента е буквално на крачка да започне нещо много и много голямо, което е голямо, дори и спрямо обществото е голямо. Но идва един страх, първо при нея е страха, че тя едва на 20, откъде на къде тя ще започне нещо толкова точно. Голямо. Това е, че аз не се чувствам на 20 и правя неща, които не са за 20 годишните. Ама то няма правила за 20 годишните. Но няма правила. Искам да съм първата 20 годишна бизнес ламънка. Няма си първата, защото със сигурност има. Да, това е едното. но исках да кажа, че когато ли човек има мисия или нещо, което наистина иска да каже, двама човека да го чуят, ти знаеш, че си помогнал или че наистина това, което ти си създал е достигнал дори двама човека и мисля, че който и друг да те хейти, не е проблем. За хейтенето е много специфично, защото не трябва да позволяваме, ние пак казвам, ние сме социалните мрежи от много години и сме били много хейтени през годините, но някак си никога това не ни бутна, защото под хейт коментара пише някой: маля, уникални сте, толкова харесвам вашата връзка, толкова ми е забавно да ви слушам, толкова ме отпускате и ми става готино просто си да ви гледам каквото сме качили там. Така че... Разбира се, хейт и критика, градивна. Да, градивна критика абсолютно са различни неща. Когато сме сега го правим. Много градивна критика получаваме, че се прекъсваме, примерно. Извиняваме се. Гледаме една през друга. Работим по това. Тъмър ще работим по това, ти ме прекъсваш. Но исках да кажа, примерно, тъй като си говорихме за това да пробваш, и сега ще кажа нещо, което буквално с Ели сме си говорили преди 2 дни. И то е точно за не съм достатъчно добър, страха от провала. Няма провал. Истината е, че аз лично смятам, че такава дума като провал не съществува. Всяко нещо не съществува, ако от това нещо вие си вземете поука. Тоест, колкото и пъти да пробваш нещо ново, както Ели го е правила, както аз съм го правила, дори то да не се получи, ако от това нещо ти си извадиш поуката, ти извадиш за себе си нещо полезно, което следващия път, когато пробваш, да бъдеш една стъпка по-нагоре в това, което правиш, ти вече си спечелил, всъщност, а не си се провалил. Защото от първия път случва се, но на много малко хора се случва, ние от тях можем да се вдъхновяваме, но не можем да се сравняваме, защото това са малко хора, на които им се получава от първия път. И по-скоро на Ели това, което тя иска да започне, аз 1000 пъти и казвам: пробвай, какво ще стане? Най-много да виж, че не става. Това ще научи. Нещата, които ще научиш в процеса на създаване на идеята или пробата, в момента, в който вече се стане нещо и се провали, нещата, които ще научат, всъщност са толкова ценни, че ти, ако не го пробваш, никой не може да ги научиш. Никой училище не може да научи на провал. Аз много обичам да казвам, че обичам да правя неща и те да не се получават и пак да ги правя, те да не се получават, защото така намирам толкова много начини, по които мога да го направя. Ели с грима е точно така, дори за тези кичури, за които разкажа. Да, понякога човек си мисли, че окей, това е начина. Така се прави нещото. И не се получава, ти си такъв: какво стана, защо не се е получило? И после почваш да се ръчкаш и намираш, че има и още един начин. То може и по друг начин. И има няколко начина, по които можеш да стигнеш до едно и също нещо. Или пък тези трите първите не са правилните начини. И намираш от четвъртия път, че, например, така се прави. Ама ти трябва да пробваш толкова много пъти. Ама всеки опит те е научил, той ти е дал толкова много. Аз много обичам да правя неща, дори които не знам как да правя. Някакъв супер тъп пример ще дам, да направиш някаква очна линия. С всяка провалена очна линия, изтривания, изтривания и рисувания, със всеки път ти се научаваш все по-добре как да го направиш. И дори, много ми е любимо, понякога дори се научаваш как да я изтриеш правилно. Което ти е много полезно, защото не знаеш кога ще мигне човека и ти без да искаш, може си перфектен, по принцип ще стане зле още. Мама нещо, което ми каза след Австрия, само това искам да кажа, че ми е много важно. Това е много гадно, нали, човек да пробва нещо, което мисли, че е неговото,
И да не е това всъщност, което е търсил. И мама каза, ама пък виж, ето ти имаш толкова неща, които обичаш да правиш. Виждаш, че да, това не е нещото твоето. Колкото е хубаво да намери човек нещо, което е неговото, толкова е добър фидбак е да намери, че не е неговото. И е по-добре да го намерите колкото се може по-рано. Да. Нали, а не години наред да живееш с страха и с това, че дали да пробвам, ама ако се проваля, ама ако такова. И това години наред те блокира от това да създаваш нещо. По-скоро пробвай. Виж, че не е твоето, провали се, няма нищо страшно. Сега ще си говорим за нашите съвети всъщност как да се справите с тези моменти. Ето го първия. Просто си казвайте, няма нищо страшно и да не успея и да не се справя. Ще съм пробвал, ще съм разбрал моето ли е, не е ли моето. Ако е моето и съм се убедил, че аз всъщност искам това, просто за следващия път ще знам една идея повече неща и ще съм една идея по-подготвен за това нещо, което прави. Това се прилага за абсолютно всичко. От курса по кормуване до училище, университет, работа, да започнеш нов бизнес. Дори съм си мислила много пъти, ето сега ще се върна малко назад в разговора, разговорите с момчетата. Ако от дете бях започнала или от малка да говоря с момчетата и да виждам техните реакции, да, ще бъдеш отхвърлен веднъж, два пъти, ще се научиш да виждаш какви хора харесваш. Дори може би самия начин, по който те отхвърлят, ще ти говори много за човека от среща и ще те научи за... Аз не харесвам такива момчета, които по този начин се държат с момиче, което им казва, че ги харесва. Примерно казвам. И в един момент си казвах, това може би сега на 26 ще ми е много по-лесно вече да заговоря момче, както имам приятелки, които нямат никакъв проблем да заговарят момчета и така нататък, като първите. Просто защото не са се притеснявали като малки. Тоест да, в началото ще бъде трудно, ще бъдеш отвърлен, но в един момент не знаеш дали това няма да ти бъде полезно, както и това ще бъде полезно и да заговаряш всякакви непознати на всякакви теми, не само момчета, които харесваш. Може да са шефовете ти в фирмата, да искаш да им кажеш нещо и да имаш страх, че ако им го кажеш, те ще отхвърлят. Да. В един момент провалите, които си имал, те ще те научили. Така че ето аз може би съм се прецакала. Трябва да се заговориш с някакви супер непознати хора, да, на твоята възраст, но на мен ми е най-сложно да заговарям с непознати на моята възраст, защото имам чувство, че ме отхвърлят. Аз не съм общувала ето нещо, което примерно мен ми е помагало, съвет. Когато трябваше да заговоря някой в университета, когато трябваше да заговоря някой в работата първата, понякога си казвах, хората са на същото положение като вас. Имайте предвид, че не сте единствените, които се чувстват така. Много често хората около вас също се чувстват, искам да говоря, искам да общувам с някой, но се притесняват, че ще няма да се получи разговора, ще бъдат отхвърлени, някой ще им се присмее се едно и така нататък. Същото и в любовта, много често може момчето да се притеснява да ви заговори вас, така че понякога аз, примерно, когато съм някъде на някакъв ивент, примерно, и искам да общувам с хората, си казвам, сигурно и други хора, да, може би не всички, но и други хора на този ивент искат да общуват, но им е неудобно, чакат някой да ги заговори първи. В един момент са такава, добре, бъди ти първата. Бъди първата, давай, заговори ти, защото не се знае, може и другия човек много да иска да си говори с тебе, но да не става. Да. Така че много някакви съвети, може би да кажем, преди да приключим от нас. Едното, което казваме, първи съвет, внимавайте с кой се сравнявате. Използвайте хората, които са повече от вас за вдъхновение, за цел, за пример, но не и сравнение, което да ви спира да достигнете това. Това е единия съвет от мен. Съвет от теб, може би, който ще кажеш. Ами, да не се отказва човек. Трябва да се пробва отново и отново и отново. И понякога не става от първия път и понякога не е било точно първия път нещото. Може да не е било правилното време. Да, може да не е правилното време. О, това е много правилно. Това е много добро. Защото вярвам, че наистина дядо ми казва това. За всяко нещо си имам време. Да, правилното време. Буквално може преди 2 месеца да сте пробвали едно нещо и да не се е получило, и да не е било точния момент. И след 2 месеца да го пробвате отново и той изведнъж да е точния момент. Може един разговор с човек да ви промени мисълта и да пробвате се на... малко по-различно. И след 2 дена да ви се получи нещото, например. Или да го видите от малко по-различна гледна точка, или пък да го станувате. Пробвайте отново и отново. И сега, аз не казвам, нали, човек да се закотви в едно нещо и цял живот, нали, това да прави. Но мисля, че не трябва да се отказвате и ако виждате, че наистина това е нещо, което вас ви дърпа и вас ви кара да горите отвътре... Това е много важно. Да, не се отказвайте. Със сигурност, ако е вашето нещо, ще се получи. Да, следващото, така, страхотно го каза. Примерно следващото нещо, което бих казала, освен вътрешно, вие
така наречените affirmations, нали? О. Сам да... Как е на български? Думи, помагащи думи за Думи, които са вътрешно. добри за вас. Примерно, много, Да. нали, то е банално, хиляди пъти сме чували да станеш сутрин, да се погледнеш в огледалото и да си кажеш, че си хубав. Да си кажеш, че можеш. Много е важно. Наистина, аз понякога, и аз когато чувствам някаква несигурност, дали ще се справя, започвам нещо ново, много често си казвам, знаеш, че ще се справиш. Можеш го имаш това качество, да, може да нямаш всичките неща да са ти ясни или всичките нужни качества за даденото нещо, но ще се справиш. Аз сама съм убедена и си казвам, че ще се справя. В моментите, в които си позволя да не съм убедена, съм така, Изабела, ти знаеш, че ще успееш. Да, здравословното делулу. Понякога е много добре да си казвате, че ще се случи. Дори да не е много вероятно. Дори да има някаква много малка частица, с която е такава, не съм сигурна. Не позволявайте, сами се карате със себе си. Вие си казвате, значи, вътре в мен дълбоко, аз знам, че ще се получи. В смисъл, аз съм така понякога с някакви гримове. Толкова съм сигурна. Изабела ме пита преди няколко дни, добре, ти да, питайте, не те ли е страх, че ще провалиш на някой видеоклипа за... Примерно идват хора да снимат видеоклип за песента си. Имат един ден, платили са на толкова голям екип и буквално от тебе зависи. Или булка. Дала е 50 000 за сватба и ти имаш шанс да я провалиш деня. Не те ли е страх? Има някаква частица, обаче съм такава... Не, брата. Няма да се получи. Всъщност вярата в тебе те бута да нямаш... Аз искрено понякога вярвам, че наистина много добре се справям. И сега имам и много хора, които ми го казват. И нали, вече с проба грешка имам и фидбака, който ми казват, нали, това ти се получи, това не се получи. Ако не се получи нещо, няма го правя отново и отново. Да, но първите гримове, ако си покажеш първите гримове, ще умреш от смях, ако се ги видиш. Да, аз не искам. Но, нали, аз си го повтарям, аз почвам по едно време, колкото повече го повтаряш, толкова повече наистина почваш да го вярваш искрено. Да, просто вътрешно вие трябва да вярвате, че можете. Наистина вярвам, че мога каквото си искам, какъвто грим искам, мога да направя. Но, сега, знам си и силните страни. Ако някой потърси много по-различен грим от това, което аз правя, ще му кажа, аз мога да го направя. Но ако искате, мога да ви предложа човек, който се занимава с това. Той го работи. Не случайно има професии, не случайно има хора, които учат специфичните неща. Да, тук идва момента с това, което говорихме в началото. Човек трябва да... Хубаво е човек да научи своите силни страни. Това е... Много хубаво би било, ако в училище ни го дават, ако семейството ни го дава. При нас много често семейството го е. Много често семейството ни бива подкрепа. Всъщност, те са ни казвали, ти си добра в това, ти го можеш. Елена от 11 годишна гримираш, даже 10. Имам снимки на 8 или на 9. Да, но там беше непрофесионално. Говорим, че тя излизаше гримирана и хората буквално се възмущаваха на мама, но тя я подкрепяше и някакси вярваше, че тя го може и Ели за това стана толкова... Дори искам само да кажа, семплото изречение. Много добре се получават веждите. Много добре всеки път си правиш веждите. Аз вярвам, че наистина много добре ми се получават веждите. Тя всеки ден ми казваше, че много добре се получават някакви неща. И когато имаш човек, който мама. Има и поглед на теб, защото ако някой на улицата ме срещне и ми каже, не са ти се получили веждите. Добре, да ме бригаш, в смисъл. Да, тук идва следващ съвет. Важно е от кой получавате критиката и ето за хейт коментарите, за хейта, който човек може да срещне в социалните мрежи и дори в училище. Не трябва да позволяваме на хора, които нямат значение, нямат знания и компетенции, за да ни бъдат критика, да имат някакъв рефлект върху нас. За да приключим с идеите, когато се съмнявате със себе си, вътрешно работете в себе си, вътрешно работете. Много хора пишат, знам, че Ели едно време пишеше. Аз също пиша. Аз понякога, когато, например, нещо в фитнеса много често ми случва, защото много се замислям някакви неща и като се усета, че нещо почвам да овъртинквам, което е много често срещано, всеки го е изпитвал, почвам да пиша. И почвам да пиша, например, нещо, което точно в момента мисля, виждам го, прочитам го, след половин час го чета и съм така, ти прости. И си казвам, боже, това е голяма глупост. За какво съм го мислила това? Понякога може да ви бъде полезно, защото наистина човек, ако само в мислите си се задълбочи, може малко да се изгуби. Както и близки приятели, хубаво е да имате, най-хубаво от семейството, от най-близките ви приятели, да чувствате, че можете да споделите с тях, споделите с тях и те ще ви дават обратна връзка, ще ви вдъхновяват и ще ви дават кураж да продължавате напред. Има едно такова изречение, факта, че
се питаш дали си достатъчно добър, вече означава, че ти пука. Тоест, да. самия факт, че искате, че го мислите, това означава, че ви имате желание да бъдете по-добри. Когато имаш желание, значи винаги има и начин. Проблемът е, когато си мислиш, че си да best, а всъщност не си. Примерно. Проблемът е, когато не ви пука и нямате нуждата всъщност да ги премисли нещата. Понякога е хубаво човек да ги мисли. Винаги е хубаво човек да има желанието да е по-добър от това, което е. Да, ти да си благодарен и горд със себе си, че си на това място и че нещата, които си свършил, са докарали до тук. Но все пак, винаги аз вярвам, и така и живея и работя, че има и повече и аз лека по лека ще стигна, както съм стигнала до сегашната ми позиция, така ще стигна и до по-нагоре и до по-добро. Да. Но точно това, че винаги имам желанието за по-добро, мисля, че ме бута напред. Да, със сигурност е така. Докато вървим напред, е много важно да знаем, че няма правилен или написан път, по който да вървим напред. Всеки има своя път. Нашият път ни прави уникални в това, което правим. Нещата, които Ели е преживяла, са напълно различни от на всеки друг гримьор и това прави уникална сама по себе си. Нещата, пътя по който аз съм станала дизайнер, ме прави уникален и когато понякога се съмнявам в себе си като дизайнер, си казвам, нещата, които аз мога да донеса на клиента, никой друг не може да ги донесе, защото те са си мои, те са плод на моят път и опит. Така че това е много важно. Много можем да говорим по темата. Надяваме се, че тя ви е интересна. Надяваме се, че сте припознали себе си по някакъв начин. Страшно ще сме благодарни и щастливи. Ако долу в коментарите направим една допълнителна дискусия, как се чувствате, кога сте се чувствали така. Най-вече вашите съвети, всеки има най-вероятно различни съвети за справяне с несигурността. Много полезно ще ни бъде на нас и на всички останали в коментарите. Ако споделите, ще бъдем благодарни. Както казахме, идеята ни е тук да успеем да създадем едно място, където да се чувстваме, както се чувстваме тук добре в магазина на Йонси, така да се чувстваме добре и в подкастът Fitting Room Talks и да можем да споделяме и да си даваме съвети и да бъдем една група от жени, мъже също, защо не, млади хора, които искаме inspired by perfection, искаме да бъдем по-добри и заедно си помагаме да се случи това. Нямам търпение за следващият ни епизод. Следващия епизод е много интересен. Как ще ни облекат от бутикът Йонси, защото всеки път просто... Да, и аз. Това ми е любимото. Това ми е най-любимото. Да. Чувствам се като, знаете, като малки деца, как така се вълнуваш да се обличаш и да си правиш такова с приятелките. Сега се чувствам така. Да. И тук е толкова яко точно за да се контиш. Да, за следващия път сме подготвили нещо малко по-различно. Няма просто да си говорим, няма просто да седим облечени красиво пред вас, а ще ви покажем няколко визии, ще направим нещо малко по-разчупено и по-интересно, така че нямаме търпение за това. Надяваме се, че на вас ви е интересно. Силно се надяваме да сме ви били полезни, да ви е било забавно и приятно да бъдете с нас. Ако ви е харесало и клипчето, не забравяйте да дадете палче нагоре. Да коментирате и ни кажете кога сте се чувствали така и дайте съвети на останалите хора. И лоте в магазина да видите нашият сет. Разбира се. Да, ще го видите, ако дойдете. Много се радваме, че бяхме заедно и до следващия път. Чао!